Добър ден, машини! Време е за работилницата. Петък е и отново сте в сервизния център на GPA, а около мен има много, много хардуер, а тепърва започваме да правим машините за GFest от другата седмица. Днес ще направим една много интересна работилница, изцяло моя идея. Имаме 4 конфигурации. Една, две зад мен сгубена и още 2-4, които тепърва ще се сгубяват. Ще поканя 3 души, независимо един от друг, които ще си дадат мнението, препоръката, критиката, възхвалата за тези конфигурации. Това са реални машини на наши клиенти, които тази ще бъде издадена малко по-късно днес, тази ще бъде издадена в понеделник, тези в понеделник или във вторник. Реално това са поръчки реално. На наши потребители. Някои са нацъкани по компоненти, някои са директно от нашите готови предложения, конфигурации, които за вас твори господин Петко Толев. Първият човек ще бъде Мони, нашия, разбира се, господин от сервиза, един човек, който много често виждате, човек, който се занимава с извън гаранционните ремонти основно. Вторият човек ще бъде моя колега Крум, който вече няколко години е част от нашия екип и също много компютър изгубява от тези на Gplay. Третият човек няма да е Grandmaster Стойков, тъй като той е отпуска, а съм поканил FIST23 Teo, който пък е човек, който седи много хардуера, много често препоръчва конфигурации на свои приятели и е част от екипа на Gplay вече доста години. Да видим той като един потребител, а не сервизджия, какво ще каже. Дали повече заложена визия, дали не. Гледайте в този, нека да го наречем един социален експеримент, а сега е време да поканя и нашия пръв, да го наречем участник. Опа, вече не съм сам, с мен е Монката. Мони, че е с почитание, благодаря, че се впишеш в този, аз му викам експеримент. Сега, това е една машина, която сгубява Крум, който ще е нашия трети участник. Остава ни да сложим водно и захранване, тъй като бързахме да пуснем работилницата на време и затова така не е в полуготов вид. 360, 850 UD, серията на гигабайта, FSP CMT 512 трябва да е това, се CUT 592, знаеш тая кутия, Z790 с DDR петиции на 6000 МГц, тайминг 40, казвам го, защото ти обичаш таймингите. NVMe имаме 2 терабайта на гигабайт, 4070 Ti и всичко това в 13700K. Какво ще кажеш ти като мнение? 13700K е добре. Доволен си? Да. Това бедно NVMe. Не ме кефи някакси, трябва го. И не искаш един брой 2 терабайта NVMe, не си за това, искаш примерно 2 ден. Това би препоръчал. По принцип като модел да е друг, тъй като цяло контрастът е много силен върху NVMe-то. Нали, да, да погледнеш. Да. То е, аз съм видял кое е. Медничкото, да. Някакво друго бих сложил. Иначе е добре. Видеото е добре. Паметите можеше да е на 32 тайминга. Но 60 МГц, но тайминг 32. Да, не е лошо. Водното, като цяло за тези пари решение е супер. Няма кой знае какво да се промени. Единствено паметите с по-нисък тайминг, да. Захранването винаги може да не е гигабайт и всичко друго е наред. Да, т.е. като цяло си окей. Абсолютно. За кутията? Кутията е добра, липсва една част в момента даже, която е много интересна. Да. Холдъра за картата, той остана нататък. Да, да, ми ще го кажем. За транспортиране е... Не, този е кутията оригинална. Да, мислято, Мони е прав. Тук към кутията CUT 592, аз ще ви покажа така, че аз ще видите долу като линк, имате включен холдър, защото тя си говорих с тебе за друга машина такава. Вчера една подобно правих с една голяма карта, между другото холдъра точно за транспортиране е перфектен, защото я фаща много хубаво. Да. Тоест тук кажеш окей, добре, да. Минаваме към тази машина, това е машина, която ти сгуби малко по-рано през деня. Тук имаме така 7800X3D 360 вон. Аз знам какво има вътре, защото аз съм я измислял за клиента. Така че 360 кг водно на Arctic, Fury-та имаме Renegade на Time 32 бели. Като клиента искаше това бяло да се пара с дъното, това е идеята. Перфектно, перфектно. Phantom Game 650, последната ни видеокарта, която имахме. Кутията ни е H500 на Cooler Master, 220 отпред, която така да гарантира такова въздух.
много интересна перка, за която ще кажеш след малко. Да. Може да кажеш за машината, ти си я... Какво би бутнал? Като цяло, машината е супер, нали, за AMD фенове. Не съм толкова навътре там в нещата, не ги следя. Но да, както виждаш, захранването може да е малко по-скъпо, за да е с по-меките кабели единичните. Щеше да изглежда доста добре, но иначе като цяло, уходителят е супер, процесора, хората казват, че е супер. Кутията, няма какво да говорим за нея, тя има от 10 години тази кутия, тя просто си смея фейса, фейслифт. Идеята на този вентилатор е да сваля температурата на карта, нали правилно? Предполагаме за тези новите карти, които не въртят до 50 градуса, това нали, да имат някакъв постоянен поток, иначе аз за друго обяснение не намирам. Нали, в смисъл, обясни за видеокарта, дали работи, нямам представа. Да. Но има вентилатор тоест, повече. Тоест ти като цяло би само сменил захранването, доколко така те тука, разбирам. Да, тук в този билд, да. Уходителят е номер едно за цена качество, по-добър няма да, това. Няма пълър, да, да. Памети също, процесора пак, NVMe също е хубаво, Fury Renegade, няма какво да се пива. Добре, мога да говори от тази страна, аз съм тук. Така, това е бъдещ билд, това нещо влиза в Montec белата кутия R100 RGB. Имаме 4070 Aero. Белите памети на Delta, на Team Group, на 40 тайминг, отново казвам, 6000 МГц. Държача, който аз много харесвам, много е красив на Color Master, верю, че само за паца. Дъно, което е... Окей. Бюджетно. 13400F, това най-вероятно ни е бяло водно на сайда, тук имаме бял бил. 750 бяла Corsair и 1 терабайт NVMe на Silicon Power. Какво е твоето мнение? Тук пак се, нали, като навсякъде гоним някакъв бюджет. Компонентите са добре. То държат, както кажеш, то просто за фейс. За комбинацията 13400F с 4070C? Да. Харесва ти като комбинация? Смисъл, да, не е лошо. Смисъл, на днешно време вече повечето игри ползват. Не смятате ли, че Overkill 240 на 13400F? Не, защото скоро имахме един разговор, в който нищо не е 125 вата, нали? Да. Така че е добре. Не 65 вата. И 125 не е даже, но по принцип, нали? Много, точно така. Иначе е супер. Паметите пак не са толкова скъпи вече, даже че е скандално са скандално ефтини памети. Да, и по-напомпаните са примерно 250-60, което за дългосрочна инвестиция е супер. Има разлика между 40 и 32 още при стартирането на операционната система се усеща разлика в този тайминг. NVMe-та също вече са много ефтини, да, малко по-висок клас можеше да взема от Silicon Power, но като цяло, с оглед на всичко, е добре. За Montec кутиите, какво ще кажеш само? Цена качество са добре. Добре. Да. И минаваме ето тук, тук сме на най-бюджетния ни билд и петичка, 11400F, 3060. 2 по 8 RAM на 3200, 650W захранване. Как виждаш ти този билд през 2023 година? Рядко има такива билдове тук от тази. Да, смисля, че искам сега като го гледам това. Чак, чак нищо еднакво да няма, не? Нали? Но... А срок дъно и да. Това е видеокарта. Това да е накрая. Значи то 11400F, 130, 1080 пикинг. Добре. Става. Да. CMP 327 кутийки. Супер е тия новите кутийки. Да. Супер. Тази запазена марка, един наш колега добавяме на всеки такава по един вентилатор. Да, нали? Ние тази кутия няма. Да, нали? И за това добавяме. Че е черен, а не е бял. Да, това е също. Да. То охладител... Нямам, просто е ужасно. Смисъл... Защо? Смисъл... Това е боксов процесор, защото това си е, извинявам се, боксов процесор. Това е 11 черти, не... Съгласен съм, но тук фризера 34, то е чистия. А, нали? ти искаш да кажеш, да. Чистия за перфектно, 40 този... лева ще е по-добре, отколкото това си да кажеш, това би оптимизирал. Да, смисъл този с това светене, той първо и не свети много добре, второ не изглежда много добре, онзи го бие като охлаждане. Това бих сменил паметите тук, дори сигурно нямам идея. 3200 за 11400 е супер. Няма проблеми. Да. В смисъл той това дъно, той то, кой знае какви кара и не мога да кара. Няма да. Това, да. Добре. Така че, така, да, том дъното го понася. Така че, основно би сменил охладителя. Реално това би направил. Охладителя? И би направил видеокартата и дневната плата да са една марка. Това е доколко така те разбирам. Като... Ми, не, като цяло просто те всичко е микс, но няма значение ви, нали, дъното и видеото. Те няма да работят с един софтуер, така се каже, така че няма значение. Но да, единствено охладителя, NVMe-тата, в
Каквото и да си говорим, по-скъпите NVMe-та, към днешна дата с 30-40 лева по-скъпите NVMe-та, винаги си струват повече, защото работят по-добре. Като цяло. Абе, намираме се във време, в което плюс 50 лева дава разлика. Това е истина. Преди трябваше плюс 200 лева за някакъв FPS разлика, сега наистина плюс 50-60 лева имаш добре, някакви кадри разлика. Добре, добре. Така че иначе като цяло, за Full HD перфектна машинка. Добре, да, добре, мълка. Да. Мескаре Богданов и сега да видим другите какво ще кажат. О, интересно ми. Ай. До след малко. Оп, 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 оп. Ето ни с Крум. Човек, който от вече колко време баскаш? Година и половина съм тук. Толкова ли станаш? Как? И как е? Добре? Добре, времето лети на усетност, всичко е време. Нали? Не мога да се бъде. Добре, ти в момента сгаваш тази машина, аз се секнах и ти благодаря за което, че ме разбра, за да можем да направим видео. 13700K имаме тук, 360 кво, 850 захранване гигабайт. Няма ли ти какво као Мони, това ще го видиш в добре, видеото. Добре. COT 592 кутия и Aorus 2 TB NVMe, 2 по 16 на 6000 MHz DDR петици. Какво е твоето мнение? Какво би променил, би оптимизирал или си доволен? Какво ще кажа този билд? Като цяло билд е много добре замислен. Това, което аз така виждам в последните конфигурации е, че все повече се премисля новия тип захранване на карта от 40000 серия да отговаря на самото захранване, като кава и като... Тоест Gen 5 PCIe, Gen 5 сигурно, да? За да не се използват преходниците, това мога да препоръчам всички да обръщат внимание на него. Добре подбрано, залага се на бъдещето, DDR5 памет, която съответно вече на доста достъпни цени и лично за мен ще заслужава човек да инвестира в нещо такова. Ти сега би си купил DDR4 или DDR5? DDR5 със сигурност, DDR5. На фона на цените, на които е в момента и това каквото е като бъдеще пред нея, определено DDR5. Другото, което лично аз единствено мога да кажа нещо за тази конфигурация, което лично за мен може да се подобри. Да, е на местото на тези два отвора да се поставя съответно двата вентилатора, които са за тях. Да, тъй като ако кутията предлагаше една планка, плейт, който да ги скрие, щеше да си... Няма го тоя плейт. Много няма. Няма плейт. Така че да, лично това, което аз бих добавил е и да се възползват това нещо, което се предлага кутия, да се добавят два вентилатора там. Иначе като цяло компонентите са много добре подбрани, за цената е оптималността. Ти какво ще кажеш за гигабайт захранването? Ами, лично аз не съм фен на гигабайт захранванията, има по-добри варианти, но доста хора така са фен на самия бранд и от така гледна точка ги предпочит. Отърква се хмани, добре. Seasonic и разбира се, FSP, това са за мен двете марки, да. Окей, минаваме тук, това е една машина, която монката сгуби малко по-рано през деня. 6950 XT с 7800X3D. 2 по 16 RAM на 3200 Stamin 32 Fury Renegade, ASRock Steel Legend ни е дъното, H500 ни е кутията, имаме, сега ще дадам само, че какво беше NVMe-то, 1 TB Fury Renegade. Какво ще кажеш тука? Имаме държа скрит отзад, който е. Да, какво ще кажеш тука за тази машинка? Също е оптимална за цената си, възможно най-добрите компоненти са взети. Това е хубавото, че когато така, машините се сглавят компонент по компонент, човек може да избере най-доброто за цената си. Сигурно препоръчвам да се набляга на този тип избор пред това на готови конфигурации, тъй като там винаги има поне един компонент, който пуца според мен. Така че най-добре човек да прецени и за парите си да вземе оптимално. Били сменил нещо? Не. Това е машина случая... 4800. Това е сериозна машина. Това е сериозна машина. 4800 е машината. Да, да. С монитор, извинявай, че е в тази сума. Значи може би, около 4, нали, точно да не е. Да. Тук имаме 2K IPS Gigabyte монитор, така че това ни е за IPS. Добре, т.е. не би променил нещо. Да, абсолютно добре. Подбрано е за мен видеокарта в момента с отведена цена, производителност и качество. Без коментар. Да. Добре, отиваме на бялата машина. Кромец, Монтех. Първо, за Монтех кутиите, какво ще кажеш? Твоето мнение, ти си сгубил доста машини вече в тях? Да, да. Удобни кутии са за работа. Съответно, възможно най-просто направени за асемблиране и кейбъл менеджмент. Абсолютно съм доволен от тях. По-скоро. Да, позитивен съм. Кутиите си заслужават цената. Доволен съм. Добре, това е един бял билд. B760 с 1340F, 4070, 2 по 16 RAM на 32 Time, 41 TB NVMe, бяло водно, 240 за 1340F и бяло захранване 750 W на Corsair. Тук какво ще кажа за тази машина?
която ще стане машина в понеделник. Така е, да. Също добър избор, както казахме. Хората, когато си избират машините по компоненти, се насочат много добре и взимат оптимални неща. В случай единствено, което лично за мен ми малее малко, е NVMe-то. 1 терабайт, според мен, като се сложи операционна система, някоя друга игра, които са все по-така обемисти. Поне 2 терабайта е моето мнение, че трябва да има в една съвременна машина. Добре, а комбинацията 240 водна с 13400F? По-скоро да, по-скоро не. 13400F процесор, който нали, по спецификация е 60 вата, но е малко повече, достига 90, да кажем. Да. Правил съм тестове, около 90-95 до 100 стига, при сравнително добро натоварване. Абсолютно ще се справи без никакъв проблем, така че визията ще е добра и производителността също. Добре, минаваме към тази машинка, която е 11400F с 360 Full HD Gaming, лъха от нея. B560 с гигабайт, срок с гигабайт видеокарта, 6580 плюс бронз захранване с 5 години гаранция. Какво ще кажеш тука? Това е в Core Master, нали, кутия. Също добра оптимизация, нали, човек се разпростира според бюджета си, но това, което аз лично бих променил, процесора да е 1700 сокет, съответно 12400 сокет в момента е актуален. Актуален е, зависимо от бюджета си. То, нали? Това е хубаво, защото всеки сега ние е много интересно като ръчно. Да, окей, значи ти би си сменил процесор. Да, на фона на цените, които в момента са процесорите, определено по-горното поколение, 12400, 13400F са добър вариант лично за мен. И това, което споменах и на предната конфигурация, 1 терабайт за сторидж, може би малко малее на фона на съвременните игри като капацитет. Но всичко зависи за какво се използва и какви са съответно мислите. А за коли да помниш като охладител? Честно казано, ако трябва да ги сравнявам с арти, карти са по-добре. По-стабилни са, най-вече самото захващане е по-стабилно и се предпочита лично на мен при транспорт. По-добре се захваща за планките. Е, не си имали случай за разлика от джугото да пада? Да, така е. Така. Факте, да. Но като тип захващане много наподобява на джугото, то артика лично за мен са доста по-стабилни. Тоест ти тук би сменил процесор и би заложил на артик. Точно така и както споменах в предната конфигурация, най-вече по-голяма сторич. Добре, добре, Крумец, мерси. Това беше Крумеца и неговото мнение. Виждате колко са различни. Това са колеги вече, колко време бачкат заедно, но са хора от сервиза. Тоест, те винаги мислят кое идва, кое се връща и как реагира фирмата, която има проблем. А сега ще дойде Тео, който пък доста следи хардуера и да видим какво ще каже той след малко. И вече сме с господин Фис 23, Тео, добър ден, отворихме прозорите, че тук вече не се диша. Когато много мъже минат пред една стая, нещата стават сериозни. Добре, сега, Тео, да. Имаш 4 машини. Едната е полусгубена, тъй като трябваше да снимаме на време за епизода, едната ни е готова сгубена и две, които са на компоненти. Ти си даваш мнението като човек, който следи хардуера, препоръча машини от GPL имаш и от нас машина и за моя огромна чест не си обременен от тези сервизни. Се разбира се, когато са мали. Добре, тук имаме 13700K така. С 4070. Добре. Знам, 4070 ядрена карта. Добре. 360 водно, 2 по 16 на 32. Много добре. Репетиции, тайминг 40. 2 терабайта NVMe Aorus, 360 водно, FSP ни е кутията с 440 отпред и една отзад. 3 отпред, една отзад, да. И гигабайт 850 вата захранване. Какво ще кажеш? Това е едно страхотно решение за начален 2K гейминг. Да. Харесва ми подбора на компонентите, водното е много хубаво. Общо взето, да, добре. И то няма как с тази кор серия. Много сега това кор да го слагат в всички. Добре, човек има пари. Има пари човека. Има пари човек. Има пари човек. Добре, нещо би ли сменил, би променил? Не знам, според мен DDR петиците са все още оверкил за мен. Оверкил, добре. Да. Добре. Не, щом се ориентирал Intel и Nvidia. Това ти е. Да. Това е твоето мнение. Да, аз мога да направя друга конфигурация, която да AMD изцяло. Но щом човека си иска Intel и Nvidia, живи здрав. Добре, добре. Тео, минаваме тук. Това е готова машина. С много жови клиента между да си я вземе. 6950 XT, последната ни карта, която имахме.
Кутията ни е Color Master 500 с 220 отпред и една 140 отзад. B650 Steel Legend дъно, 2x16 на 3200 Fury Renegade на 6000 MHz DL репетиции, 360 водно и имаме 78 X3D процесор с 1 терабайт Renegade NVMe. Само да кажа, виж колко е голяма карта. Добре. Голям тупус. А имаме скрит държач, нали, Ели? Затова не е увиснало, това е важно да го кажа. Картата е голяма, хубаво, че има държач. Харесвам и аз съм фен на... държача. На държачите, да. Никой мъж не обича да е увиснало. Така е. На X3D в процесорите също съм фен. 7800 е най-добрия за парите, със сигурност. За картата не мога да кажа много, защото не съм я ползвал, не съм я тествал, да. Иване. Да. Но със сигурност е едно много добро решение. И пак и този човек има пари. Пак на теб. И пак има пари човека. Огажда си, има огажда си. Сигурно такова. Лукса го успокоява. Това е с твой монитор комбинираност. 2K IPS. Идеално ще пасне. Идеално ще пасне. Тук не бих сменил. Нищо не бих сменил. Доволен си, харесвате? Много, много. И кутията е супер. Аз съм фен на Color Master кутиите. Да. Знаеш, имам такава. Добре. Препоръчвам такава. Идеалка. Добре, те върви тук, аз имаме от тази страна. Така, тук правим бял билд. Имаме Montech бяла. Това тя не е чисто бяла кутията. Изчистена. M-ATX дъно се събира, затова ни е срока. 470 Aero белите ги знаеш, кутите много е. Corsair в бяло имаме, 750 RM серията. Бяло водно, нищо че е черно. Но... това е китайски маркетинг. Ползвате една кутия и отзад пише само White. Добре. 13 RCNF, RGB държача на Color Master и имаме 1 терабайт NVMe на Silicon Power Gen 4. Това ще е бял билд. Да. Ами, ще кажеш тук, това напорът. Ми е любими Intelски процесор, между другото, 13600F. Той със сигурност е най-добрия FPS от към лев от Intel-ите. Така. Харесвам и Corsair, че съм фен на Corsair, харесвам и захранването. И точно, да. Бих сложил малко по-голямо NVMe. На това... Малее ти ми е. Да, добре. Да, малее ми е 1 терабайче. Колко беше рамта? 32 на 6. На 6 МГц. Е, защо? 2 по... Еми, тото е DDR5 дъно. Еми! 2 по 16 на 6 МГц. Много е, бе. Много е, много е. Но тя, защото е бяла, затова е взел, нали? Ти не го направил с DDR5, би сложил DDR4. 4 би сложил, да. DDR4. И съответно би взел дъно, нали, което да. DDR4. Да, добре. Да, да. Какво ще кажеш, за да светиш тия държач? Ще кажа, че много е форма, има. Ще е много шик. Много шик, да. Не, хубаво е да има. Смяташ ли, че е сгъзица или не попада? Не, нека има. Нека има. To have, добре. To have. И минаваме тук. Тук имаме бюджет билда ни от те, които показах. 11 RCNF с 3060, Колин кохладител, 2 по 8 на 3200 RAM на Silicon Power Zenith, 650 W захранване и 1 терабайт NVMe Gen 3, няма смисъл да е Gen 4. Всъщност има смисъл и да е Gen 4, защото го вижда 11 RCNF, ама скоростта няма да е толкова прещ. И тук сме в един Color Master M-ATX, който е с две перки отпред и затова слагаме една с два вентилатора отпред и затова само един отзад. Какво ще кажеш тук? Ами супер е, харесва ми. Единствено не бих взел 3060, може би ще я бръкна за 66XT, 6600XT, само това бих променил. И някакси аз лично, това е мое мнение, не съм фен на Колин кохладителите, бих го сменил друг. Да, бих го сменил. Да. Това е което. Да, това бих променил. Като цял 360, бих взел 6600XT. Добре. Или 67, ако има пари вече. Добре. Машини, видяхте и... Дай да стиснем една ръка на Синтил. Ние сега си говорим за евент, така да нече, но вие няма да гледате това нещо. Набраши. Аз ви казвам, че за мен беше чест в тази работилница да бъда с още 3 души и го си набраши в зад камера. С които видяхте различните мнения. Това е красотата на DIY-а. Това е красотата на PC асемблинга. Че виждате как хората имат различни мнения. На някой им прави голямо впечатление тайминга, на други им прави впечатление марката охладител, на трети им прави впечатление дупката при тая кутия, че е много голяма. Това е. Надявам се, че ви е било полезно. Дайте си вашите мнения за тези конфигурации 1, 2, 3 и 4. Кратки мнения,
как вие бихте ги променили, бихте ги оптимизирали като коментар отдолу. Аз ще ви чакам другия петък за поредната доза хардуер с мен, Дон Брутар. И да не забравяйте, че на 16-17 може да вземете вече голямата доза от GFest. Чао!